Здравей! Здрасти! Какво правиш? В мола съм, а ти? Чакам бандата да се събере пред студиото. Как се казвате? Еволюция. Какъв си в групата? Басист. Имате ли ваша песен? Да, даже няколко. Може ли да ги чуя? Да, ако поискаш ела на нашата репетиция. Утре в 4 часа ще те чакам на последната спирка на смицата. Окей, разбрано. Ти къде ходиш, бе, идиот? Я се разкарай.